Трето място без колебание присъждаме на ясновидката Инна от Фен ТВ. Благодарение на нея телевизията е на път да се превърне в акушеро-гинекологичен кабинет. Здравейте, в ефир сте. Да, здравейте. Много ми е приятно, много положително гласче чувам. Аз съм Нина, вие сте? Дарина, Недялкова Илиева се казва. Само малко име, Дарина. И какво ще пита? Искам да ви попитам кога ще забременея. Дай ми рождена дата и ми дай и на партньора също. 3 октомври съм родена, той е на 11 октомври. Така, година твоята, коя година си? 1997. 97, леле. Леле, не, ами мале, че то Даринчето нямало и 16 години. Къде е тръгнало да ражда? Боже, мили Боже. Да се надяваме, че ясновидката ще я откаже. Надявай се. Дарина, при теб бременност тази година не. Но 2014 март месец. Да. Не виждам проблем по повод бременност. По повод бременност проблем няма. Проблемът е другаде. Възрастта на майката! Така, година твоята, коя година си? 1997. Не виждам проблем по повод бременност. По принцип при вас периода за зачеване е следващата година март месец. Март-април. Дано от Държавната агенция за закрила на детето са чули това. Или поне от прокуратурата. Живи и здрави. Много благодаря ви. И аз благодаря, Даринка, за твоето участие. Важното е, че няма проблем по повод дете. Изчаквате си това в никакъв случай да не ви настопира да пробвате. Геро, вече знам кой ще реши проблема с демографската криза. Ясновидката Инна. Направо да дадат национален ефир и след 9 месеца бум! Бейби бум! Изчаквате си това в никакъв случай да не ви настопира да пробвате. Вече сме на второто място, където ще се насладим на поетичния талант на певицата Светла Иванова. На кафе с Гала тя представи своята първа стихосбирка. Интересното в случая е, че тя е в един единствен екземпляр. Има едно друго интересно нещо, но всичко по реда си. Стиховете обаче не са ми най-силната страна и точно заради това съм си направила една стихосбирка в един екземпляр. Просто така за спомен. Не, нямам любимо, те много дори... Айде, едно кратичко ще избера да прочета. Не искаш това, така ли? И, знаеш, не мога да преценя какво... Защото са твои неща, затова не можеш да прецениш. Аз не си харесвам, иначе би ги издала. Като всеки творец, и Светла Иванова проявява скромност. Все пак накрая поетесата избра нещо свое, което Гала да прочете. Не виждам много, затова аз много дърпам така, но звездите се издигат високо, светлината бавно замря. Ако ти и днес не се върнеш, значи зимата е дошла. Наклони се тъжно небето, обгърна домовете ни в здрач. Това е всичко, което се случи, просто зимата е дошла. Браво! Какви изразни средства! Какво умело боравене с думите! Чак ми стана студено! И на мен ми стана познато. Нека да чуем песента «Зимний сон» на известната руска певица Альцю. Слушай внимателно текста. Звезды поднимаются выше, свет уже не сводит с ума. Звездите се издигат високо, светлината бавно замря. Если ты меня не услышишь, значит наступила зима. Ако ти и днес не се върнеш, значи зимата е дошла. Значит наступила зима. Румене, сигурен ли си, че текстът на тази песен и стихотворението на Светла Иванова си приличат? Ма само ми кажи, ако си сигурен. Не само си приличат, Геро, а направо са си отдрали и думите, и римите. Ако не вярваш, чуй! Небо загрустив наклонилось. Наклони се тъжно небето. Сумерки укута в дома. Обгърна домовете ни в здрач. Больше ничего не случилось. Това е всичко, което се случи. Просто наступила зима. Просто зимата е дошла. Просто наступила зима. Така. И сега какво правим? Ами продължаваме, Геро. Какво да правим? Небо загрустив наклонилось. Сумерки укута в дома. Наклони се
тъжно небето обгърна домовете ни в здрач. Больше ничего не случилось. Това е всичко, което се случи. Просто наступила зима. Просто зимата е дошла. Препоръчвам на Светла Иванова да обърне внимание и на творчеството на Тату. Там има чудесни текстове, точно като за авторска стихосбирка. Тази седмица златния медал в класацията "Гледам и не вярвам на ушите си" окичи гърдите на Яне Янев. Високото отличие и признанието на целия народ му се присъждат за забележителната му политическа метаморфоза по отношение на премиера Бойко Борисов. Нека първо чуем какво каза наскоро Янев в "Здравей България" по Нова телевизия. Аз мятам, че Бойко Борисов е единственият министър-председател за целия преход, на който по народно му казано не му пука и може всеки момент всеки да отсвири. Това е много голямо качество в днешните условия и в днешната ситуация. Това показва, че Борисов не е зависим от никой и не се съобразява с каквито и да било зависимости. Яне Янев с добра дума за премиера. Гледам и не вярвам на ушите си. А като се сети какви ги говореше неотдавна по негов адрес. Българските магистрати да спрат да си заравят главите като щраус в пясъка и трябва да отговорят: може ли България да има министър-председател, който е бил съучастник, подбудител или извършител на убийства в България? Сега искам да кажа, че няма сила, която да ме спре, за да свалиме групировката на Бойко Борисов от власт. Благодаря ви. Силни думи. Няма и повен от онази благост и кроткост, която днес демонстрира лидерът на РЗС. Аз мятам, че Бойко Борисов е единственият министър-председател за целия преход, на който по народно му казано не му пука и може всеки момент всеки да отсвири. Това е много голямо качество в днешните условия и в днешната ситуация. Досущ като герой на Христо Ботев. Яне Янев силно люби, но и силно мрази. Аз всъщност не можах да разбера, Румене, какво е истинското мнение на Яне за Бойко. Така и не го разбрах. Май той самия не е наясно, но ние можем да обобщим отношението му към премиера ето така. Бойко Борисов е единственият министър-председател за целия преход, който е бил съучастник, подбудител или извършител на убийства в България. Това е много голямо качество в днешните условия и в днешната ситуация. О, небеса! Древноримският бог, двуликият Янус, се е преродил в нашия Яне. Бойко Борисов е единственият министър-председател за целия преход, подбудител или извършител на убийства в България. Това е много голямо качество в днешните условия.